Този имот има наистина огромна стойност. Когато дойдох тук, не очаквах един имот да може да предложи толкова много. Пътуването от София ме отне около 40 минути и в крайна сметка тук едновременно сте на 40 минути от София, спокойствие, зеленина, уединение и в същото време сте на 3 км от удобството на градския живот. До Трудовец се стига по магистрала Хемус. Отклонявате се в посока Ботевград и след около 5 минути стигате до селото. Къщата е разположена изключително близо до град Правец, който от една страна предлага голям избор от развлечения, басейни, спа центрове, тенис кортове, голф игрища, а от друга на около 3 км се намира Ботевград, който разполага всички удобства на един областен град, като големи вериги магазини, аптеки, фитнес и училища, детска градина и различни заведения. Имотът представлява 3 парцела, съответно с площ от 690, 950 и 870 квадратни метра в регулация с достъп до вода, ток и газ. Постройката в един от парцелите е къща на 2 етажа с по 3 стаи, санитарен възел на всеки етаж, гараж и наземен склад и още доста неща, за които трябва да ви разкажа, така че гледайте видеото внимателно. Не съм сигурен дали ако зад мен виждате къщата или виждате двора, гледката би била по-впечатляваща, но вау! Тук говорим за едно наистина огромно зелено пространство, заради това днес съм сложил зеленият костюм, за да мога да ви представя всичко тук. Дворът разполага с множество плодородни дръвчета, които може да намерите навсякъде из него. Вече е изградена оранжерия, както и 2 извода за вода в двете страни на парцелите, съответно допълнително има изградена и сонда за вода. А едно от любимите ми неща е това изградено външно барбекю, което може да се съберете с приятели, може да прекарате спокойна лятна вечер тук, като дори има изградена вътрешна пещ, в която според мен може да се събере поне едно голямо агне. Както каза собственикът малко по-рано, през последния месец само 5 пъти съм се качвал в къщата, за да си легна да спя, другото време съм го прекарал тук. И как да е иначе, имаме барбекю с изградена пещ, голяма маса, страхотна дървена конструкция, която да ни пази сянка и да ни пази от комарите вечерта. Аз ако съм, също няма да изляза от тук най-вероятно. Тъй като в момента не сме в София, за малко щях да забравя проблема с паркирането. Щях да забравя да ви споделя, че имате гараж, а освен това имате огромна алея, на която аз поне лично не мога да си представя колко автомобила биха могли да се съберат. Къщата е с масивна конструкция, с изградена топлоизолация, като начините за отопление са няколко. Имаме газифициране на парцела, съответно допълнително имаме пелетен котел, както и климатици във всички помещения. Насякъде дограмата е подменена с нова ПВЦ дограма, като преди 5 години е извършен и ремонт на покрива и поставяне на нови керамиди. Помещенията вътре са реновирани, като сега ще ви покажа и част от тях. Вляво от входната врата се намира холът с кухненски бокс, като едно от любимите ми неща е гледката, която имате от вашият хол. Просто е зашеметяваща. Имаме напълно оборудван кухненски бокс с всичко нужно, трапезарна маса с 4 стола, съответно секция за телевизор, диван, телевизор и всичко, което бихте имали нужда за удобен живот. От другата страна имаме и едната от двете спални. Както виждаме, обзавеждането е обновено, имаме нов гардероб, спалня, шкафове и както по-рано във видеото ви казах, във всяко от помещенията имаме поставени и климатици. А тук се намира и другата спалня, както и банята с тоалетна за това ниво. До вторият етаж се стига с отделно външно стълбище, което означава, бъди вече бързо да се качи горе, което означава, че две семейства могат да живеят тук напълно самостоятелно едно от друго. Този етаж е почти идентичен като долният. Отново имаме същото разпределение, зад вас има хол и от тази страна има 2 спални. Разликата е, че тук тази спалня и холът си имат тераси. Разбира се, може и холът на това ниво да бъде преустроен като спалня, за да може да имате 5 спални в тази къща. Ако все пак съм пропуснал да ви кажа нещо или остана някой неизяснен въпрос или искате да уредите вашия час за оглед на този прекрасен имот, се свържете с мен. Светослав Русинов, One Estate.